Здравейте, приятели! Аз съм Христо. Днес ние сме изправени на ръба на една малка катастрофа. Тук в една нива, по следите на браздите и на трамбованото от трактора, след един сравнително слаб дъждец, напоителен, както се нарича, се събират едни поточета, тръгват, устремяват се надолу и много голяма част от водата и хранителните вещества изтичат директно надолу. Тук допълнително от черния път, който е компресиран, съм хванал една вада. Всичката вода се събира в тази вада, защото тя пресича пътя на надолнището на наклона и тази вада тръгва упътена към онзи хръсталак, към онази горичка на баира и напоява сухия баир, задържа и събира водата там. А тук, където са минали тракторите, където е компресирано, където е уж обработено, водата няма желание да попие. Тя върви отгоре, защото отгоре се получава един филм. Особено когато е глинесто, особено когато е компресирано. Отгоре се получава един филм и слабичкия дъждец, рамеж, буквално водичката върви отгоре. Върви отгоре, през нивата, напреко. Това е при малък наклон. Представете си какво е при голям наклон и някой път ще ви покажа. Представете си какво е при голям наклон и при голям проливен дъжд. Ето къде са следите на трактора. Ето къде е рекичката. И надолу се събира вода. И така, ако вие не сте по някакъв начин организирани, самоорганизирани, да впрегнете да излезнете, да организирате водата във вашия район, да я събирате в дни с дъжд, дори с дъждец, да събирате водата и организирате в дни с дъждец, не само водата, а хранителните вещества, които тя е повлякла. Погледнете тази кал. В тази вода има огромно количество минерали и хранителни вещества. И това е без проливен дъжд, това е при един рамеж. Ако вие се организирате тази вода, да я хванете, да я ловите, да я впрегнете, да я закарате на някой сух баир, да подпомогнете храсти, дървета да растат, може би това бедствие, на което сме изправени, и последвалата суша няма да са чак толкова свирепи, а ще бъде благодат. Приятен ден, приятна, успешна нова година желая на всички и повече излизане и действие на терен, по-малко зяпане, умуване, философстване, празни приказки, по-малко. Успех!